Време е да ви представим най-голямата ни иновация. Аплодисменти за Фотон. Фотон е водещ производител на индустриални и търговски превозни средства. Първият преодолял бариерата от 11 милиона продадени броя от създаването си през 1996. Изображението на логото Фотон представлява лъскав диамант, синоним на технология, качество, висока стойност, постоянност във времето. Искам да поканя изпълнителния директор на Фотон България Павел Левтеров. Марка, на която възлагам изключително много надежди. Един такъв амбициозен проект няма как да бъде реализиран без млад и отдаден екип.